С мачовете от груповата фаза продължава Европейското първенство по баскетбол за мъже, което се провежда в Латвия, Финландия, Полша и Кипър. Третия етап от колездачната обиколка на България ще се проведе днес. Състезатели You give me fever. Днес ще преобладава слънчево време с временни увеличения на облачността, по-значителни над северна България. Ще духа умерен до ниската равнина и горно-тракийската низина, временно силен северо-западен вятър. Максималните температури ще бъдат между 26 и 31 градуса, в София около 26 градуса. По Черноморието ще преобладава